Март месец имах един ангажимент в Бургас, който трябваше да свърша и си казах, за какво ходя в Бургас, ако няма да опитам от морето, и затова си взех сърф дъската и дебелият неопрен 8 мм, който по принцип трябва да ме пази от студа, тъй като температурата на водата тогава беше 6-7 градуса някъде. И отивам, аз бях си направил предварителна оговорка с един приятел, който не познавах лично, познавах от социалните мрежи, но бях видял, че и той кара. Нави се да покараме посред зима. Естествено взех и GoPro камерата, която наскоро купих, новият модел, която ми е супер при сърце, защото винаги съм искал да снимам с такава. Взех и две специални стикерчета, които се залепват за носа на дъската и съответно прикрепваш GoPro-то за тях. И идеята е на практика да GoPro-то да те снима, а тези два стикера да обезопасяват камерата, тя да не падне. Сложих стикерите, сложих GoPro-то, качих се, една вълна ме удари и най-страшното се случи. Всъщност първата си GoPro камера, която купих преди повече от 5 години, изгубих горе-долу по същия начин. Тогава я бях закрепил за главата, има една специална лента и на практика камерата ти седи на челото. Този път я залепих отпреди за носа. Какво стана и как я намерих, ще видите от следващото видео. Как намери? Човек, GoPro-то от едната вълна, която ме събори, се разкачих. Буквално се отлепи и го намерих с краката си. Браво, човек! Това е най-добрият реплик. Първото GoPro, което загубих, не успях да го намеря с краката си. Не дей повече.